Болярско надиграване стартира във Велико Търново. Повече за атмосферата след малко. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Велико Търново, аз съм Инна Виденова. Ето какво ще видите. Зов за помощ, да помогнем на дете от Добрич с мускулна дистрофия да живее нормално. Хванаха 12 годишен зад вулана в Шумен. Четиридесет и шест фолклорни групи с над 1000 участници от цяла България се надиграваха във Велико Търново в Двореца на културата и спорта. Танцори от различни възрастови групи участваха в 7-я национален фестивал на любителските клубове по танци «Болярско надиграване». Организатори на националния фестивал «Болярско надиграване» са великотърновските фолклорни клубове. Събитието се провежда съвместно с Община Велико Търново. Инициаторите и танцорите бяха приветствани от заместник кмета на старопрестолния град Ганчо Карабаджаков, който ги поздрави от името на кмета Даниел Панов. Подчертана бе голямата роля на събитието за опазване и популяризиране на многообразната палитра на българския фолклор, традициите и обичаите. Като цяло автентичният фолклор, дали ще бъде леко преработен, той ще бъде запазен. Много хора танцуват, едни за развлечение, други за удоволствие, трети за какво да кажа, защото са танцували и е в тях, четвърти по други причини, но хората се веселят, получава се приятелство, получава се емоция и се предават тук. В танцовалната надпревара се включиха 30 състава. В първата част на състезанието те представиха народни хора от всички фолклорни области на България. Народните танци ми дават удовлетворение и научих колко много танци има в нашия фолклор. Неизчерпаем избор на народни танци. В хоро душа хора. Това е, како започнем да тропна хоро. Аз мисля, че е връзка с космос. Ами заради настроението, заради това, което ми дава като емоция на духа и защото ме разтоварва след работа. Запазваме по някакъв начин българския фолклор, дух, традиции и възрождаваме. Втората фаза включваше истинското надиграване върху Ганкино хоро. Съпътстващо събитие към фестивала «Болярско надиграване» бе четвъртият национален конкурс за детско-юношески школи «Нашите малки и големи танцори». Той също се проведе в старопрестолния град през уикенда. Стартира нов етап по набиране на заявки от работодатели за разкриване на свободни работни места по процедура «Младежка заетост», информират от Агенция по заетостта. Понижен е прагът във Велико Търновско на лицата на възраст до 29 години, които заемат най-нисък относителен дял на безработицата. Той е 2,13%. С около 1500 души е намалял броя на безработните за изминалата година. Близо 50% е коефициентът на заетост на икономически активните лица на възраст над 15 години в област Велико Търново. Това информират от Териториалното статистическо бюро Север в Старата столица. И се обръщам към всички работодатели, в това число и от администрацията, при проявен интерес да подават заявки в дирекциите бюро по страна, по труда, както при нас, така и в цялата страна. Се приемат, за да може да бъдат устроени все повече млади хора. За 2016 общият брой на работещите в областта е почти 105 000 души. Над 60% от тях са със средно образование, а едва една трета от заетите са висшисти, отчитат още от бюрото. Малолетен шофьор установиха полицаите в Шуменско. В колата до детето е бил баща му, който го е учил да шофира. Детето шофьор било хванато от полицаите в село Сливак, когато за проверка бил спрян лек автомобил Seat Ibiza с шуменска регистрация. Зад вулана на колата било 12-годишното момче, а на дясната седалка бил баща му. Пред униформените мъжът заявил, че детето се учи да кара. Въпреки че преподавал как се шофира, самият родител нямал книжка. Той получил акт за това, че се вози и допуска сина му да управлява моторно превозно средство. Полицаите наложили санкция и на майката на детето, която била собственик на автомобила и го предоставила за управление на малолетен.
Благотворителен моден базар в подкрепа на проект «Дарявай докато четеш» се проведе в Шумен. Една от неговите цели е да бъде закупен апарат за лечение на деца с проблеми на сърцето. Това е втори подобен благотворителен базар, като преди месец бяха събрани близо 1000 лева, които бяха насочени към кауза на проекта. Благотворителният базар е инициатива на Inner Wheel Шумен, а в него са се включили и представители на Ротари клуб, както и самишленици. Средствата от него ще бъдат насочени към проекта «Дарявай докато четеш». Чрез него всеки ученик чете книги, а след това решава тест, базиран на тях. Всеки правилно решен тест пък носи кредити, които след това стават пари. Самите ученици решават към каква инициатива да се насочат тези средства. Реално самите деца са дарители в случая. Нашата скромна задача е да събираме пари и да поддържаме сайта, да увеличаваме заглавията на книгите, да подготвяме тестовете. Това е втори подобен базар, като преди месец бяха събрани близо 1000 лева, които бяха насочени към кауза на проекта. Чрез него досега е възстановена класна стая на открито в математическата гимназия в Шумен, а неонатологичното отделение в болницата получи нова инфузионна помпа. Последната инициатива е закупувана на 6-канален електрокардиограф за отделението по педиатрия в МБАЛ Шумен. Да, наистина там се събират вече над 35%, мисля, че са събрали гласове. Това ще е най-вероятно следващата, която поред ще бъде реализирана. Пак казвам, това зависи много от децата и затова който гледа от тях ще ги подканя да се регистрират, ако не са се регистрирали. Ако са вече регистрирани, да продължават да решават тестове, съответно и да даряват. В проекта има включени още 3 каузи – за провеждане на турнир по баскетбол, да се подкрепи обучението на кучета-водачи и закупуване на сух басейн с топки за Центъра за настаняване от семейен тип на деца и младежи с увреждания в град Нови пазар. 7-годишно момченце от Добрич страда от мускулна дистрофия и се нуждае от средства за лечение. Диагнозата е поставена само преди месец и половина. Средствата трябва да бъдат събрани много бързо, за да бъде направена първата процедура. Ако лечението се забави, шансът на детето да оздравее ще бъде изпуснат, казват близките му. Преди 3 години Мартин счупил крачето си. Лекарите смятали, че проблемът с походката му след лечението е само в резултат на травмата. Аз вярвах на това, на доктори, че той ще се оправи с течение на времето. Всички се фанаха за този счупен крак. А никой не ме посъветва аз да си консултирам с невролог. Преди няколко месеца рехабилитатор ги насочил към невролог. Той е поставил диагнозата мускулна дистрофия тип Дюшен. Живота ми се преобърна не на 180, на 360. Защото аз за тези 3 години просто не получих нищо по-различно, не чух нищо по-различно от това счупване на крака. А всъщност проблема не е бил това. Семейството посетило множество лекари в страната. Диагнозата била потвърдена. Всички медици казвали, че време за губене няма, защото ако детето стигне до инвалидна количка, шанса за излекуване също няма. Тук в България не ми обещават нищо. Единственото лечение, което ми предлагат е кортикостероиди, което вреди на много други неща. Аз попитах, въпроса ми беше какво ми обещават те с това лечение, а те ми казаха, нищо не обещаваме, не даваме гаранция, това е експериментално. Докато в Турция вече има 10 такива дечица излекуване там, които е стопирала болестта. За да бъде лекуван малкият Мартин обаче са необходими 32 000 долара. Първата процедура струва само 8 000 долара и трябва да бъде направена в най-скоро време, за да има шанс 7-годишното момченце да оздравее. По сметката до момента от дарения са постъпили едва 2 000 лева. Всеки, който има възможност, умолявам да помогне за детенцата ми да бъде като другите деца. В града има 45 касички, в които се събират средства за лечението на Мартин. Организиран е и концерт от Фондация Ръка за помощ, който ще се проведе в Добрич в органова зала на 10 май. Постоянната комисия по здравеопазване към Общински съвет Добрич разгледа състоянието на ДКЦ-2. Припомняме, че Общинското дружество натрупа дългове от над 2 милиона лева заради неизгодна инвестиция в ядрено-магнитен резонанс през 2005 година. Въпреки усилията на ръководството към днешна дата, финансовото състояние на медицинския център е критично. Печалбата на дружеството е 70 000 лева, но лихвите на кредита все още не са изплатени и възлизат на 230 000 лева.
Изтегленият кредит за закупуване на ядрено-магнитен резонанс е 1 милион и 600 хиляди лева. Той е изплатен, но за сметка на задълженията на дружеството към НАП. Главницата към приходната агенция надхвърля 1 милион лева и въпреки, че дружеството няма текущи задължения към нея, лихвите по старите го теглят надолу. Проблема тук е, че лихвите, които се трупат по тези задължения, са... Значи лихвата, която се начинава при задълженията в НАП е 10 пункта над основния лихвен процент или в момента това е някъде около 12%. Тоест размера на тази лихва води до периодично на практика неовладяемо увеличаване на дълга. Най-добрият вариант за съществуване на ДКЦ-то е да се намери инвеститор за закупуването му, а общината да гарантира заем, с който да се погаси главницата. До този извод стигнаха общинските съветници. Каквато и клиника да бъде, частна или държавна, тя не може да съществува без договор с касата. Считано от тук нататък, минимум една година трябва да мине за да се сключи договор, защото сега подписваме настоящия рамков договор. Като нов договорен партньор, те могат да се класират на следващия за 2018 вече. Това означава една година. В рамките на една година ще бъде решена съдбата на бившата поликлиника. Майки недоволстват срещу новите правила и цени за летните детски градини в Русе. Родителите на деца, завършили предучилищна възраст, ще трябва да заплащат цена от 100 лева на месец. Единствено така малчуганите ще могат да посещават детска градина в летните дни до започване на училище. Протестна подписка срещу гласуваните в края на миналата година промени в наредбата за месечните такси и детски градини ще бъде внесена от инициативният комитет от родители на следващата сесия на Общинският съвет в Русе. С новата промяна от нас се иска да заплатим еднократно твърда цена от 100 лева, без значение дали децата ни ще посещават детската градина или не. Може да се разболее, може да имаме планирана почивка, нали всичко може да се случи, но на нас всъщност няма да има кой да ни възстанови тази разлика в цената, ако детето ни по някаква причина не посети детската градина. Силвия не може да си обясни по-високите цени. За тези 100 лева какво получават децата ни? Нищо. Повече отколкото до сега, даже напротив, те искат пак да бъдат сборни групи. Светла разказва, че в други детски градини родителите дори не знаят за наредбата и ще бъдат неприятно изненадани, когато отидат да запишат децата си на лятна детска градина. До сега предишният закон за народната просвета, така се наричаше, не уреждаше оставането на тези деца в детската градина, т.е. нямаше регламент за това. Те оставаха там, разбира се, но оставаха там без това да е регламентирано. И разбира се, са заплащали такса, такава каквото са плащали, докато са били деца от детската градина. Ирена Петрова обясни, че в това време държавата не плаща за образованието на деца след предучилищна възраст. Затова грижата за тях в този период изцяло се е поемала от общината. Услугата вече няма такса, тя си има цена. Сложихме този праг 100, който покрива около 10 дни. В същото време предлагаме услугата за 22 дни. За останалите 12 дни общината дофинансира. Единственото, което община Русе може да усъвършенства в наредбата е да направи цената за услугата за половин месец и за цял месец. Допълни Ирена Петрова. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни TVN.bg. От мен Ина Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.